Преди няколко дни бяхме поканени в едно предаване, където основната цел беше дебат на тема: трябва ли хомосексуалните да имат същите права като хетеросексуалните? И честно казано, отказахме. Не защото ни е страх, поради ред други причини. С Пепи, когато го дискутирахме, си казахме: добре, ще се въздържим от участие този път, но ще направим YouTube клип по темата. Днес ще говорим за реални хора, за реални съдби, за реални проблеми и реални въпроси, реални болки. Всичко ще е реално. И ако днес очаквате видео, в което ще мразим хора, ще сочим с пръст, ще обиждаме, не. Няма да е такова видеото. Също, ако очаквате да си замълчим, за да не бъдем кенселнати, пак няма да си замълчим. Ние вярваме, че всеки човек има стойност, защото е създаден по Божий образ. Но вярваме и в нещо друго. Това, че чувстваме нещо силно, не означава, че Бог го нарича добро. И тук е големият проблем на нашето поколение. Превърнахме чувствата в абсолютна истина. Превърнахме това, което сърцето ни казва, в абсолютна истина. Библията ни казва, че човешката природа е паднала. Всички ние се раждаме с грешно естество. Един човек се бори с алкохол, друг с трети с съгрешаване в гнева, обиди, псуване. И въпросът не е дали имаш желание. Въпросът е: трябва ли всяко желание да бъде утвърдено? В днешното видео ще засегнем няколко части, като първата част ще е: така ли си роден? Втората част ще е, разбира се, библейската позиция, защото за нас от Братя 101 Библията е върховният авторитет. Третата част е: ще разкажем историята на Розария Бътърфилд, чието свидетелство е уникално. И накрая ще завършим с финал. Един от най-честите аргументи, когато водим такъв дебат, е: аз съм роден така. И трябва още в началото да кажа, че аз не отричам, и ние от Братя 101 не отричаме, че много хора се чувстват така още от ранна детска възраст. Има хора, които казват: нали, още като дете се усещах, че съм различен. Добре, но въпросът е дали всяко нещо, което идва естествено отвътре, автоматично е добро. Защото всички ние носим в себе си неща, които не са добри. Библията го нарича грешно естество. След грехопадението на Адам и Ева в Едемската градина, човекът вече не е в първоначалното си състояние, в което е бил предназначен да бъде. Ние се раждаме морално неутрални. Раждаме се счупени. И тук искам да дам няколко примера. Някой човек, още от малък, може да е много избухлив. Има такива хора, палят за 2 секунди. И ако го попиташ от кога си такъв, той ще ти каже: ми от малък съм си такъв. Но ние не казваме: щом ти идва естествено, значи продължавай да се държиш така и вярвай в себе си и се подкрепя и ние ще подкрепяме. Не. Ние искаме от този човек той да се промени. Ние искаме този човек да спре да бъде агресивен, да спре да прави глупости, да спре да всява смут. Никой няма да приеме оправданието: това е моята природа. Защо? Защото ние хората не сме глупави. Обществото разбира, че не всяко естествено желание е морално правилно. Втория пример. Пример за депресивни наклонности. Има хора, които са склонни към тъмни мисли, към самоунищожение, и понякога това е толкова дълбоко, че това буквално променя начина, по който виждат реалността. Но добрият психолог няма да каже: щом го чувстваш, просто остани повече в това. Не. Добрият психолог ще ти задава въпроси и ще води към победа. Ще води към това да надмогнеш себе си, да надмогнеш това, което в момента ти пречи да бъдеш най-добрата си версия. Трябва да намерим изцеление, трябва да намерим истина, трябва да намерим здраве. Третият пример, който бих дал, е този с зависимостите. Някои хора имат много силна склонност към зависимости. Един човек опитва алкохол и може никога повече да не опита, защото не му хареса. Друг човек не е така. Нещо вътре в него се закача, започва спиралата. Алкохол, наркотики, хазарт, мастурбация. Има хора, които усещат, че буквално някакви желания ги контролират. Но пак, нали, обществото не казва: няма проблем, стой си в това, всичко е наред. Не, обществото казва: трябва да се освободиш от това. Защото дълбоко вътре в себе си разбираме, че не трябва да бъдем роб на импулсите си. Последният пример, който ще дам, и приключвам с примерите и продължаваме нататък, е това, че има хора с изключително силни сексуални импулси. Толкова силни, че буквално изграждат живота си около тях. Колко бройки, подробности. И ако следваме логиката, какво? Щом го чувстваш силно, значи е правилно. Ами не. Искам да ви кажа, че най-разбитите хора, които познавам, с които съм имал взимане-даване, с които съм имал приятелства, партньорства, неща, те са имали тази хиперсексуалност и те са били най-счупени отвътре. Това са най-счупените хора, които съм познавал. Без радост, без живот, без нищо. Просто един купнеш и една цел за тази сексуалност и тази енергия и всичкото това, което ги мъчи. Не всяко желание трябва да се превърне в идентичност. И тук е големият проблем на нашето поколение, че то не казва: имам определени желания, то казва: това съм аз. И когато идентичността ти се слее напълно с желанията ти, тогава всеки, който не е съгласен с твоето поведение, автоматично изглежда като човек, който те мрази. Ние от Братя 101, ние не мразим хората, които са с обратна полова ориентация. Напротив, обичаме ги. Несъгласието не е омраза. Никой не можа да се оправдае пред Бога. Библията говори още за гордост, за алчност, за прелюбодейство, за омраза, за егоизъм. Проблемът е, че модерната култура вече иска определени грехове да бъдат празнувани. Ние не виждаме един човек с обратна полова ориентация като по-долен. Не. Защото
ако Бог махне ръката си от живота ни, ние също сме способни на ужасни неща. Християнството не е вероизповедание на ние добрите срещу вас лошите. Християнството е всички сме изгубени без Христос. И тук плавно преминаваме към част 2, в която говорим за библейската истина, за библейската позиция на тази тема. И днес много хора казват, Исус никога не е говорил за хомосексуалността. Или примерно, че Библията е остаряла, или че това просто са древни разбирания. Въпросът не е дали Библията не е модерна за модерната култура, или дали Библията е удобна за модерната култура. Въпросът е, ако Бог съществува, има ли Той право да определя кое е добро и кое не? Библията не започва с списък от забрани, тя започва с дизайн, както си говорихме в предното видео. Още в Битие виждаме, Бог създава мъж и жена, различни, допълващи се. Идеята за брака не е измислена от държавата, не е измислена и от политиката, не е измислена и от TikTok. Бракът е духовна картина, завет и единство. И според Библията сексуалността има конкретна рамка. Мъж и жена в завет. И нека бъдем честни, ако Бог е създал човека, тогава той вероятно знае по-добре от нас как функционира човек. Пак отиваме в любимата ни тема. Днес културата ни казва следвай сърцето си. Библията ни казва, че сърцето е измамливо. И ако сме честни, всички сме го преживявали. Колко хора са разрушили живота си, защото са следвали чувствата си, а не са били водени от принципите и ценностите си. Изневяра, зависимости, токсични връзки, импулсивни решения, катастрофи. Само защото нещо се чувства истинско, не го прави истинско. В посланието към римляните 1 глава, апостол Павел говори за това. Той описва не само конкретни действия, той описва нещо по-дълбоко, че човекът започва да заменя Божията истина със своята истина. Започва да се покланя на сътворението вместо на сътворителя. И днес виждаме това навсякъде. Сексуалността вече не е просто част от живота, тя се е превърнала в идентичност, в религия и в център на човека. Но тук отново, Библията не поставя прожектор само върху сексуалността, върху хомосексуалността. В същите пасажи се говори за гордост, за алчност, за всичките неща, които изредихме преди малко. Никой не е по-добър от другия. И това е защото проблемът не е просто сексуален. Проблемът е духовен. Всичко е в духовното. И честно казано, понякога християните сме били ужасен пример за това. Имало е хора, които са използвали Библията като оръжие. Осъждали са, унижавали са, държали се сякаш нямат собствен грях. Това не е духът на Христос. Исус беше радикално свят и обичаше дълбоко и истински. Той беше радикално милостив. Какво стана, когато Исус видя жената хваната в прелюбодейство? Религиозните хора искаха да я убият с камъни. Исус застана и каза: иди си и не се грешавай повече. Той я защити. Забележете, той не каза: няма проблем, продължавай, аз съм до теб, не я прегърна. Той каза: иди си и не се грешавай повече. Това е истинската любов. Истинската любов не просто утвърждава всичко. Истинската любов казва истината, дори когато е трудна. Днес живеем в култура, в която най-висшата ценност е: бъди верен на себе си, бъди себе си. Християнството казва: трябва да умреш за себе си и да живееш за Христос. Огромен сблъсък, защото Исус никога не е проповядвал следвай желанията си. Исус винаги проповядваше: отречи се от себе си, вдигни кръста си, следвай ме. И това не е само за хората с обратна полова ориентация, това е за хората, за всички хора, защото всички сме грешни. Културата казва: ако имаш желание, ти трябва да го живееш. Християнството казва: не всяко желание трябва да бъде короновано. И нека бъдем чести, това не е лесно. Това е много трудно. Ние с Пепи сме в този път. Казвам ви, много е трудно. Но Исус никога не е обещавал лесен път. Библията никога не е обещавала лесен път. Исус ни обещава благодат, Исус ни обещава да бъде с нас, да бъде до нас във всеки един момент, но не ни обещава лесен път. Има християни, които се борят с порно, други с гордост, други с алкохол. Въпросът не е дали имаме битка. Въпросът е кой е господарят на нашите животи. И ето защо християнската позиция не е: ние мразим хомосексуалните. Не. Нашата позиция е, че всички хора са призовани към покаяние, нов живот и Христова идентичност. Защото най-голямата свобода е да не бъдеш роб на желанията си. Тук преминаваме към свидетелството на дамата, за която ви казах, именно Розария Бътърфилд. Повечето хора, когато чуват свидетелства на такива хора, си казват: добре, ма дали наистина е възможно човек да се промени? Аз съм роден по този начин. Виж, ти си роден по този начин, защото ние сме с грешно естество. Един се ражда така, друг иначе, но всички се раждаме грешни. Така че можеш да се промениш, стига да действаш по начина, по който тази дама е действала. Християнството винаги е било религия и вероизповедание на трансформацията. Не на перфектните хора, не на безгрешните хора, но на трансформацията. И Розария Бътърфилд не е била някакъв, примерно, вярващ човек, който да е минал някакъв труден период. Не. Тя е била професор по английска литература. Умна жена, интелектуалец, активист, също е била феминистка. Живяла е открито в лесбийска връзка.
И е гледала на християнството като инструмент за контрол на масите, като опасно, като потискащо. Дори е писала срещу християните. Това не е наивен човек. Това е човек, който е критичен. След една нейна статия започват да валят писма. Постарала се в тази статия и много голяма част от тези писма са били изпълнени с омраза. Едно писмо от тези писма било различно. Един пастор на име Кен Смит и пише спокойно и с уважение. Не я атакува, не я унижава, не се опитва да спечели дебат, просто започва разговор. И това е нещо, което днес почти сме изгубили. Способността да говорим с хора, с които не сме съгласни, без да ги мразим. Розария започва да прекарва време с семейството на този пастор, с неговата съпруга, с него. И това, което я разтърсва, не е просто теологията. Защото теологията наистина е уникална, но не е това, което я разтърсва. Техният живот я разтърсва. Това, че те не я третират като враг. Защото по това време е било дори по-скандално да пишеш статии за това, да говориш открито за тия неща. Те не я гледат като проект, не я гледат като чудовище. И това е щупило нещо вътре в нея. Истината без любов отблъсква. Любовта без истина заблуждава. И това не става за една вечер. Не е помолих се и всичко. Не. Това е месеци наред борба, защото ти си го изграждал това години наред. Трябва някакво време, някакво технологично време има. Има някакви последствия. Сблъсък, въпроси, разпадане на старата идентичност. Само си го представете, цял живот си градил вярванията около една идентичност и сега трябва да промениш всичко. И според мен това е едно от най-честните неща в нейните свидетелства, едно от най-невероятните неща в нейното свидетелство, защото това не е ефтина приказка, стана християнин и всичко беше лесно. То е реална битка. Розария казва нещо много силно в последствие, казва: нейната идентичност вече не е била лесбийка, нито дори бивша лесбийка. Нейната идентичност е била човек, чиято идентичност е в Христос. И това е огромна разлика, защото днес светът казва, че твоята сексуалност е най-дълбоката част от тебе. Но християнството казва не. Най-дълбоката ти идентичност е духовната ти идентичност. При някои хора има радикална промяна, при други борбата остава, продължава известно време. Но колкото и да продължава, накрая изгрява слънце. Най-тъжното е, че днес истории и свидетелства като нейното такова не се допускат в обществения разговор. Тук вече пристъпваме към крайната част, която е доста предизвикателна и доста истинска. Правиме го от сърце. Ако гледаш това видео и се бориш с такива желания, или с каквото и да е, с каквото и да се бориш, искам да чуеш нещо ясно. Ти не си безнадежден и не си задължен да изграждаш цялата си идентичност около сексуалните си желания. Има надежда, има път. Има хора, които са минали през това. Ако някой иска книги, материали, свидетелства, можете да ни пишете налично. В Instagram, например, пишете ни. Няма да спорим с вас, но просто ще ви изпратим материали. Няма да ви натискаме, просто вярваме, че всеки човек трябва да чуе и другата страна. В YouTube има стотици хора, които говорят открито за пътя си и както казах малко по-рано, ние не сме тук за да набием канчето, ние сме тук за да бъдем любящи, обичащи, но и истинни, както беше и Христос. Стигаме до най-напрегнатата част от разговора, именно трябва ли хомосексуалните да имат същите права като хетеросексуалните. Честно казано, това е мястото, където разговорът почти винаги се превръща в крещене. Или си наречен фанатик, или си наречен предател на вярата, но нека опитаме да мислим спокойно. Първо, ние вярваме, че всеки човек има стойност и достоинство. Без значение дали е християнин, атеист, хетеросексуален или хомосексуален. Никой не заслужава насилие, никой не заслужава омраза, никой не заслужава унижение. Ако някой използва християнството за да потиска хора, той не представлява Христос добре. Но тук идва трудния въпрос. Трябва ли всяко поведение, което обществото толерира, автоматично да бъде насърчавано и празнувано? Защото има огромна разлика между уважавам те като човек и съгласен съм с всяко твое решение. Например, аз мога да обичам човек, който не се държи добре с жена си, без непременно да му кажа това, което правиш не е добро. Аз мога да го обичам. Мога да обичам човек с алкохолна зависимост, без да празнувам неговия алкохолизъм. Любовта и одобрението не са едно и също нещо. И днес обществото ни има този проблем. Говори много за свободата на едни хора, но все по-малко за свободата на това другите да не са съгласни. Защото преди години разговорът е бил просто ни оставете да живеем живота си. Днес разговорът често е трябва публично да утвърждаваш нашите виждания. Ти ако не го направиш, автоматично си обявен за човек на омразата. Докъде стигаме пак? Несъгласието не е омраза. Ако един мюсюлманин не е съгласен с християнството, това не означава автоматично, че той мрази християните. Ако един атеист не е съгласен с Библията, това не означава непременно, че той мрази Библията и че мрази християните. И ние смятаме, че обществото има пълното право да дискутира какво трябва да се предлага на децата. Защото децата не са просто малки възраст. Те са в процес на изграждане, те са бъдещето. И когато говорим за идентичност, сексуалност, пол, това не са малки теми. Това са големи теми и родителите имат право да участват в този разговор.
Днес модерната култура често поставя желанията в центъра на човека. Но ако историята ни е научила нещо, то е, че човекът не става свободен, когато всяко желание бъде утвърдено. Понякога човек става свободен именно когато се научи да казва не на себе си. И аз наистина вярвам, че това е случаят с обратната полова ориентация. Аз не говоря това като човек, който е победил всяка своя слабост. Не. Имам си свои битки, примерно гняв. Аз съм от тия хора, които палят бързо. И затова се опитвам да не гледам от високо на никого. Боря се със себе си, опитвам се да се подобрявам. Всеки ден се моля за това. Просто вярвам, че истинската любов не е прави всичко, което чувстваш. Истинската любов е искам най-доброто за твоята душа. И така трябва ли всъщност хомосексуалните да имат човешко достоинство, защита от насилие, право да живеят живота си? Да, абсолютно. Но трябва ли всеки човек автоматично да бъде задължаван и утвърждаван и да приема тези ценности? Не. И в едно истински свободно общество хората трябва да могат да говорят по тези теми. Без страх, без омраза, без цензура. И ако сте гледали това видео до сега, вероятно има две реакции. Някои от вас са напълно съгласни, други вероятно са ядосани, а трети може би са объркани. Но нашата цел не беше да печелим интернет спор. Не беше да унижим хора. Не беше да се почувстваме по-праведни. Защото истината е, че всички ние имаме нужда от Христос. Библията не казва, че само една група има нужда от покаяние. Всички ние имаме нужда от покаяние. Всички ние сме счупени без Господ Исус. И когато казваме покаяние, нямаме предвид мрази себе си. Не говорим за самоунижение. Покаянието означава да спреш да наричаш тъмнината светлина. Да спреш да се оправдаваш. Да спреш да изграждаш идентичността си около неща, които те разрушават и да кажеш: Господи, имам нужда от Теб. И може би някой гледа това видео и отвън изглежда уверен, а отвътре е хаос. Може би се бориш с грях, с хомосексуалност, с каквото и да е. Може би с омраза към самия себе си. Може би си опитал всичко. Връзки, взаимоотношения, удоволствия, пари и пак имаш празнота. Защото човекът не е създаден просто за удоволствие. Човекът е създаден за Бога. Исус не дойде за здравите, Той дойде за болните. И днес не закоравявай сърцето си. Христос те кани към нов живот, към истина, към свобода. Да, може да има болка, може да има процес, но има надежда. Има прошка и има ново начало. Ти не си дефиниран от най-силното си изкушение. Не си дефиниран от миналото си, нито от сексуалността си. Най-дълбоката ти идентичност е в това, кой те е създал. Бих искал да те воля в молитва за покаяние. Можеш да затвориш очи, да наведеш глава и да повтаряш след мен: Отче святи, аз идвам при Теб в името на Исус. Покайвам се за греховете си, отричам се от миналото си. Моля те да ми помогнеш да разпозная греха и да се отдалеча от него. Аз заявявам, че вярвам, че Исус Христос е Божият Син. Той дойде на земята, живя безгрешен живот, умря на кръста за мен и на третия ден Исус Христос възкръсна от мъртвите. Исус ще се върне отново за всички, които вярват в Него. Святи душе, ела в мен, променяй ме отвътре навън и нека никога повече, никога да не бъда същия. От днес нататък аз съм Твое дете. Амин. Честито! Ако си се молил с тази молитва, това е началото. Тук нататък има процес, има път, който трябва да се извърви. Можеш да ни пишеш с насоки, можеш да си вземеш една невероятно хубава Библия, да я четеш всеки ден, да стане цялата, да е подписана, да е изчетена, да е направена. Във всяка книжарница има Библия. Ние сме до теб, ние сме тук. Няма да спрем да качваме, няма да спрем да говорим на актуални теми. Запомнете едно нещо от това видео. Любов без истина е заблуда. Христос дойде пълен и с двете. И с истина, и с любов. И точно заради това все още има надежда за всеки един от нас. До другия четвъртък.